Търкай, Тони, търкай. Айди. Така като направиш, търкай сега с четката. Търкай, мамо. Да. Айди, мамо. Търкай, не я дъвче четката. Търкай, търкай хубаво. Е така я хвани. Е така. Затвори устата. Стискай зъбите. Стисни зъбите. Айде, ти сам търкай. Да не наплюш, бати. Водата. Чао. Дръпни си ръката от дръжката, Алекс. Тони да може да си намокри четката. Ето тук. Да не обърния. Служи тук. Ма не е изчистено още. Така. И чакай малко. Малко. Сега трябва да се отида да си мия краката. Добре. Отиваме в банята. И на бата. Идиме на банята. Идиме на банята. Идиме на банята. Оп. Няма да се чепваме. Идиме на банята. Не, то няма да си мия краката. Бати само ще си ми краката сега. Ама ти... Мазики ти мамо. Да станеш? Какво? Мазики ти Няма да се чепа, бати само краката ще ми. Кака. Ей, няма